Определени сватбени традиции, като хвърлянето на букета след бракосъчетанието, първия танц или пренасенето на булката на ръце през прага на дома, са добре известни в цял свят и също толкова масово разпространени. Други обаче са присъщи само на определени общества, култури и етнически групи, и твърде екзотични или дори екстремни за възприятията на западния човек. В следващите няколко реда ще ви представим едни от най-странните сватбени традиции в целия свят, в повечето от които надали бихте искали да сте замесени по какъвто и да било начин. Линчова и булката, Шотландия, булката и младоженецът биват изцапани от главата до петите с всяка отблъскваща субстанция, до която приятелите им успеят да се доберат пресечено мляко, развалени яйца, сос за риба, кал, брашно и всичко друго, за което се сетите. И сякаш това не е достатъчно, ами двамата трябва да се покажат пред очите на всички гости под оглушителните крясъци на насъбралото се множество. В някои региони, жертва на този ритуал, предшестващ бракосъчетанието, е само булката или само младоженецът. Месецът на плача, провинция Сихаун, Китай, общността на народа Тудзи, този ритуал продължава 30 дни, приключвайки в деня на сватбата. През първите 10 дни булката е длъжна да прекарва по един час на ден плачейки. След тези 10 дни към нея се присъединява майка й, а след още 10 баба и по майчина линия. По този начин жените дават израз на щастието и дълбоката си любов. Изкорми кокошката, вътрешна Монголия, Китай е един от най-мистичните обичаи в тази селекция, свързан с избора на дата за сватбата. В него участват и двамата младоженци, както и кокошка, чиято роля обаче е епизодична и фатална за самата нея. Бъдещите съпрузи заколват пилето с нож, който държат едновременно, след което изваждат черния му дроб и избират датата, на която да се врекат един на друг, според начина, по който изглежда. В случай, че органът на първата кокошка има нездрав вид, се заколва втора, трета и т.н. Докато бъде изваден черен дроб в достатъчно добро състояние. Кунг Вифах, Индия. Индийците, родени като мангалики, понятие от индийската астрология, отнасящо се до местоположението на Марс в домовете на индивидуалния Раши, или умнен знак, 1-ви, 2-ри, 4-ти, 7-ми, 8-ми или 12-ти, са считани за прокълнати. Според вярванията Маналик Доша оказва негативно влияние върху брачния живот, предизвиквайки напрежение, противоречия и дори преждевременна смърт на единия от двамата партньори. За да бъде елиминирано това влияние, преди сватбения ритуал се изпълнява нар. Кунг Вифах, което означава, че мангаликът встъпва в брак с статуя на Вишно, дървото Бог, фикус религиоза или бананов храст. Популярната боливудска актриса Ишвария Рай има един такъв брак с дърво, предшестващ този с съпруга и Абхишек. Мораториум върху туалетната, общността Тидунг в Индонезия, Малайзия. Този обичай повелява никакво ходене до туалетната през първите 3 дни след сватбата. Младоженците нямат правото да напускат къщата, да уринират или да се изхождат по голяма нужда, като през цялото време са под наблюдение, за да не нарушат това правило. За да се умеят да го постигнат, през тези 3 дни двамата почти не се хранят и пият минимално количество вода. В случай, че този ритуал не бъде спазен, според вярванията на тидонгите, двойката ще бъде сполетена от нещастие, бракът им ще бъде разбит от конфликти или изневери, или пък някое от децата им ще почине. Щом 3-те дни изтекат, младоженците могат да се върнат към нормалния си начин на живот и да започнат да консумират брака си. Наплюй булката, общността на Масаи, Кения. По време на брачната церемония, изпълнявана от членовете на тази общност, бащата на булката я благославя, като се изплюва върху главата и гърдите й, след това тя напуска мястото, където се е провело бракосъчетание, заедно с съпруга си и не поглежда назад от страх да не се превърне в камък. Традицията повеля във всички деца унат младоженеца, Швеция. Шведските традиции, свързани с любовта и секса, по правило са доста пикантни и тази не прави изключение. Ако булката напусне стаята по каквато и да било причина, всички останали жени, поканени на сватбата, имат правото да отидат при младоженеца и да го целунат. Същото се отнася и до младоженеца.
Ласопе, Франция в по-давнашни времена след края на сватбеното тържество двойката е бивала изпратена до спалнята, след което гостите са се заемали да почистят бъркотията, което е означавало да изсипят останалата по масите храна, напитките и всички останали отпадъци в нощно гърне. След като го сторели, те връхлитали в покоите на младоженците, носейки клозета, и отказвали да напуснат, докато двамата не пият от него. Днес тази супа най-често се приготвя чрез смесването на шоколад и шампанско, но все така се сервира в клозет. Целта на начинанието и преди, и сега, е младоженците да получат горивото, необходимо им за да правят страстен секс. Застреляй булката, Китай, представителите на малобройната етническа група на югурите, която наброява по малко от 100 000 души, изпълняват следния ритуал по време на сватбената церемония. Младоженецът изстрелва три стрели, без върхове, за щастие, в тялото на своята избраница, след което прекършва стрелите и пречупва лъка. Този акт се извършва като символ на вечната любов. Никакви усмивки, Конго в тази част от Африка гледат много сериозно на брака и всякакви прояви на лекомислено и жизнерадостно поведение от страна на мъжа и жената, които се свързват в свещен съюз докато смъртта ги раздели, са недопустими. Това включва израженията на лицето, ето защо нито един от двамата няма право се усмихва по време на церемонията, нито пък за сватбените снимки, които ще останат за поколенията. Фелака, или бой се пръчки по краката на младоженеца, Южна Корея. След края на брачната церемония младоженецът, комуто се изпълнява ритуалът фелака, трябва да позволи на своите кумове и членове на семейството си да му събоят обувките и чорапите и да вържат краката му през глезените. Ритуалът не свършва до тук, щом бъде подготвен, той ще бъде нашибан с пръчка или с сушена риба по ходилата, а докато трае това изтезание, ще бъде подложен на обстрел от въпроси, на които ще трябва да отговори, ако иска да издържи теста, с който да докаже знанията си. Полтераванди, Германия. Още един ритуал, който предшества бракосъчетанието, като в миналото е изпълняван в нощта преди събитието, а в съвременността в деня на сватбата. В него участват гостите на тържеството, които имат за задача да изпочупят всеки предмет от порцелан, намиращ се в дома на булката, на който успеят да сложат ръка. Счита се, че това деяние ще донесе късмет на булката. Унищожават се само порцеланови съдове, но не и стъклени, тъй като стъклото се възприема като символ на щастието. След като всичко бъде изпотрошено, младоженците трябва заедно да съберат парчетата, което да ги научи, че брачният живот не е лесен, но ако си партнират във всичко, двамата ще успеят да превъзмогнат всички препятствия по общия си път.